Royal Garden 2, най-зеления квартал на Пловдив. Отдих и култура. Аз съм Велислава Кръстева, търговски консултант в Galaxy Investment Group. Бих искал да ви поканя, за да ви покажа луксозната среда на живот и един уникален премиум апартамент. Днешната ни среща ще бъде колкото реална, толкова и виртуална. Заповядайте! Royal Garden е комплекс от затворен тип, който осигурява комфортна и защитена среда на живот. Той разполага с обширна градина, с уютни кътове за сядане и зона за игра. Сградите разполагат с подземен паркинг с топла връзка към жилищните секции и с гаражи, част от които с топли връзки към луксозните фоайета. Royal Garden ви приветства в стилна и елегантна атмосфера. Интериорът е решен в земни тонове, красиво осветление, хармонични форми и текстури. А сега ще ви покажа един уникален премиум апартамент, който се намира на 6-ти жилищен етаж и е с площ 357 квадратни метра. Заповядайте! Апартаментът разполага с голяма всекидневна, 4 спални, 3 бани и голяма тераса. В момента се намираме в всекидневната, която е с площ от 60 квадратни метра. В нея може да разположите комфортен кът с мека мебел, голяма трапезарна маса и кухня с кухненски остров. От всекидневната се излиза на голяма тераса с впечатляващата площ от 118 квадратни метра и гледка към Младежки хълм. Намираме се в родителската спалня, която е с площ от 20 квадратни метра и има собствена баня. Втората спалня с гледка към градината, изключително комфортна и с площ от 18 квадратни метра. А сега нека да видим прекрасната и светла детска стая. Тя е с площ от 19 квадратни метра и красива зелена гледка. Ето какво може да направите в нея. Това е четвъртата спалня, която е достатъчно голяма, за да може да превърнете в комфортен кабинет. Заповядайте в търговският ни офис на булевард Свобода 65А. Можете да намерите и на телефон 0877 997 997. Очакваме ви!